да мислите ли мога да ви отговоря? Можеш ли да отговоря, да. Дали искате ли дали можете да отговоря? Окей, така. Това е пункт, който е внесен при вас. Може ли да отговорите на въпроса, по чие нареждане са две опита? Е чудесно, знам. Който го е внесъл, който е вносител. То при нас може всеки. Или община Пловдив. Това е заданието в фирма Каруел. Как? Какво е? Вижте, заданието на фирма Каруел е съвсем експертен съвет, който ги има всичките. Това тук в момента пък ние не знам ли колко частен имот. Община Пловдив няма правомощие да прави пълно частен имот. Ние си правим какво върху наше имот. Така че не знам. Знаете, добре, може ли да ни отговорите защо са две опита? Не знаете, не, как собственик? Аз питам, защото по ваше задание е направено. Фирма Каруел, собственика на фирмата, съм договарял с него и каза, че по задание на общината не иска да цитира име. Кой го е направил това? Значи, интересува ми се живо и ще ви обясня веднага, защо вътрешно клупи няма изход към улица. И когато собственика обжалва след няколко месеца, това ще падне. Ето, изкарал съм ви член от ЗУТ. Вие го знаете по-добре. Член 14. Аз не мога да разбера. Не, то аз ви обяснявам, кой не може да разбере. Какво искате в момента да напишете? Искаме да внесем предложение при вас. Цялото да бъде за озеленяване едно лупи. Той има вече решение експертен съвет на община Пловдив. Какво повече? А, добре. Кое решение? На експертен съвет на община Пловдив, че да бъде озеленяване, указанията към изработващите от устройствен план са озеленяване. Само, че общия устройствен план, той това ви обяснява, че общия устройствен план, фирмата, която го дава, че заданието е дошло от общината с две опита и с едното опит да няма изход и да е за обществено застрояване и образование. Вие имате протокол от решение на експертния съвет. Не, протокол вече там не е отразено, че ще бъде две опита. Вижте, аз в момента тук ми показвате някаква фърчаща. Не, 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 има заверение от фирмата изпълнителка. Дори не знам какво е това. Плюс това, общия устройствен план, да ви кажа, фирмата не прави купове. Тя прави общия устройствен план. Не говорим за общия устройствен план, говорим за фирма, за Карл. Никога не съм чул тази фирма Карл. Аз не питам дали...